Здравейте, потребители на YouTube, аз съм TGBG и днес ще ви представя кандидатурата си за бабките SMP. Аз казвам Теодор, на 12 съм и съм от Стара Загора. И ще отнемам по 4 часа на ден в сервера. Сега ще ви покажа постройките. Това е автоматичната ми ферма. Къщата, мелницата. На креатив съм го правил само аз. Конюшнята. Този кон е избягал. Не знам как. И на последно място моста. Това беше всичко от мен и довиждане.